Здравейте, прекрасни хора! Как сте? Как се чувствате в наближаващия край на деня? Разбира се, работим. Някои от вас, предполагам, че вече са в уюта на домовете си, други сигурно на път към дома си. И понеже едно такова хубаво време, което предразполага да си говорим за готини темички, искам да ви попитам, всъщност, вие чувате ли децата си? Повода за тая тема, която всъщност искам днес да засегнем, е едно дете, което всъщност дойде днес с баща си да се запише в училище. И аз за първи път, повярвайте ми, за първи път от много години насам, чух родител да каже, че иска детето му да учи това, което му е хоби, това, което му е спокойно, което ще му достави удоволствие. Повярвайте ми, семейството е изключително интелигентно, образовани хора са, макар че всъщност това няма никакво значение. Дали имаш образование, мисля, че ме разбирате правилно. Но понеже някои хора ще реагират по някакъв начин, това за мен е без значение. Всъщност това ме накара и провокира в мен много размисли. И понеже последните темички, за които си говорихме с вас, бяха точно свързани с дома, с уюта на нашия дом, с това каква енергия живее там, кого каним в дома си, как подреждаме дома си, разбира се, без да претендирам с знания по фъншуй и така нататък. Аз ви говоря лично от опит, това, което чувствам и това, което правя с моя дом. Така както всъщност го усещам, ако мога да се изразя, защото чела съм фъншуй, чувам някои неща, въобще не ги отричам, следвам ги дори, но някак си е имало нещо, което е изпреварвало това, което съм прочитала. Тоест, за това смело твърдя, че това е моето усещане, моята интуиция. Така ме е карало да направя, така ме е карало да подредя дома си. Аз съм го правила и след това съм прочитала, че примерно това така трябва или онова така трябва. Затова ви казвам, в никакъв случай няма да ви обучавам в йога. Не, има достатъчно специалисти в тая област, но мисля, че темата е много подходяща в този ред на мисли за дома, защото всъщност в този дом живеем ние, хората, които го обитаваме и хората, които си обичаме. Обикновено това са съпругата, децата, родители понякога, може приятел, приятелка, няма значение. Аз ще говоря за детето, защото това е нещо много скъпоценно, но вие го разбирайте за всеки един човек, защото то е валидно абсолютно за всички. Само че с децата темата е малко по-специфична. Защо ли? Защото ние, големите хора, имам предвид порасналите момичета и момчета, много често всъщност си мислим, че проблемите на децата не са проблеми. Тоест, сега там, че той се е скарал с някаква приятелка, всъщност няма никакво значение. Ама той има. И то за него е нещо много голямо, нещо много сериозно, нещо много важно, защото то се чувства наранено. То преживява нещо, което му е непознато, което му е чуждо, което всъщност то не винаги знае как да реагира, как да постъпи. И така лека по лека детето се затваря навътре само, спира да контактува, спира да комуникира или попада в среда, където повечето са
с желание за изява от към лидерски позиции. Вие знаете, че това особено хората, които работят в тая сфера, пък и той в големите колективи е така. Винаги има такива, които са лидери, които са жертви, агресори. Ясна ви е тая картинка. Да, всъщност, нашите деца, ако ние, когато те се приберат в дома си, там, където всъщност осъзнавате ли, ние говорихме, че нашия дом е наша крепост. Това е нашият храм. Ами, щом това е така, значи там и след като сме изчистили, подредили дома си, не допускаме хора, които всъщност, хайде да го кажем, не ни кефят, защото се разбрахме, че и лоши хора няма. Организирали сме дома си да виждаме красотата навсякъде около нас, да виждаме любовта около нас навсякъде. Ами тогава, защо ние или децата ни не се чувстват окей там? Защото не са чути. Защото много често подминаваме, разбира се, натоварени в нашия си ден, с нашите си проблеми, с нашите си мечти, дори и мечтите, и някак си не остава онова време, което всъщност ние да отдадем на своите деца. Някъде са едно, някъде са две, някъде са три, някъде са повече. И вижте, там, където то се прибере в този храм, то трябва да бъде чуто, то трябва да бъде изслушано, трябва да бъде разбрано. Само, че ние се прибираме от работа и ни грабват уния домашните задачки и препълнената ни глава от мисли, от работния ден, от какво сме успяли, какво не сме успяли да свършиме, други грижи, примерно, ако имаме с родители и така нататък. И то един поток от мисли, и когато тук се върти, когато това те доди и поиска с нас да разговаря, и ние сега, тук не ме занимавай с твоите глупости. Ден след ден обаче, ние започваме да заформяме сериозни проблеми в тези деца. Много малко е нужно. Много малко е нужно, за да чуем децата си. Предполагам, няма майка, която като види очите на детето си да не разбере, че те са тъжни. Предполагам, всяка майка може да намери да отдели време, да попита как си, какво се случва. Имаш ли нужда да бъдем заедно, да излезем на разходка, да поговорим? Естествено, че в началото детето ще се съпротивлява, защото то е свикнало да остане някъде там в ъгъла, да не бъде чуто. И тогава всъщност ние как лесно можем да приобщим детето към нас, да не правиме един пряк път между нас и детето. Като му кажем, добре, ти не искаш да говориш, но пък аз имам днес какво да ти кажа. Искам да ти разкажа как мина моя ден, през какво преминах аз. Ще ме чуеш ли? Ще ме слушаш ли? Искаш ли да излезем и да си поговорим? Сега ще ти разкажа как мина днес един мой ден. Така лека по лека всъщност ще приобщите детето, то ще се успокои, ще разбере, че и вие, големите хора, имате проблеми, че понякога и на вас, когато се приберете в дома, не ви е лесно, но трябва да продължите онези домашни задължения, готвене, чистене, пране. Някои продължават да работят от дома си. Знаете, май в днешно време няма професия, която да ни ангажира почти 24/7. И така и детето ще се успокои, че всъщност и ние възрастните имаме проблеми. Че не са само те с техните си проблеми. И така лека по лека, стъпчица по стъпчица, вие ще стигнете ето тук, ще докоснете неговата душичка и неговото сърце. Ще му обясните, че този дом, тук където живеете вие, трябва да живее любовта, че тук може да си споделиме всичко, можем да си кажем всичко, можем да бъдем открити, дори и да сме сгрешили. Да, това е много важно да го чуе детето. Дори и да сме сгрешили, прекрасни хора. Защото точно тогава, когато грешките са и то особено сериозни,
Ако то е уверено във вас, че колкото и на вас да ви е трудно, няма да се развикате, няма да се разкрещите, а ще седнете, ще поговорите и ще потърсите заедно решение на проблема. Повярвайте ми, ще си спестите много главоболие. Забежки към алкохол, ако щете, към наркотици, към, ако щете, отказ от храна, депресии, паника, атаки, защото то го носи тук тъй го в душичка и се чуди как да го сподели, каква ще бъде реакцията на родителя, когато то каже, примерно, кое може да е най-фаталното за едно момиче? Да, особено в една тинейджърска възраст, малко бременна съм, нали? Как се съобщава това? На 14, на 15 години. Представете ли си през какво преминава то? А всъщност, ако то той да ви каже, първо не сме сигурни дали това е истина, дали не е заблуда, как е стигнало до този извод, че е бременно. Второ, вие сте човека. Вие сте хората, които ще бъдете най-голямата му опора и които всъщност ще предотвратите много опасни и рискови неща. За едно момче може да бъде алкохолизъм, напих се, сбих се и те проблемите са много и са безкрайни. Мисля, че ме разбирате много правилно, прекрасни хора. Да помислете си, чуваме ли децата си? Погледнете ги, когато се приберат до дома ви. Погледайте ги малко по-задълбочено. Помислете как се чувства вашето дете. И опитайте да го чуете. Пак ще кажа, ще завърша с хубаво. То и тази тема е хубава, защото провокира много разсъждения във всеки един от вас, предполагам. Провокира и в мен днес, като чух този баща, как доведе момичето си и колко беше щастлив и как сияеше, че той успява да я запише и че тя е приета в една специалност, която тя от дете обожава и е нейно хоби. Тези очички на това дете грееха, а бащата до нея сияеше. А понякога ние се впускаме в едни амбиции, да бъдат отличници, да могат всичко, да бъдат първи, да бъде на всяка цена, да бъде. Ей, хора, ние съвършени ли сме като големи? Ами не. Замислете се. Спирам до тук. Много голяма тема. Много неща можете да мислите, да разсъждавате и то решението във вас ще дойде. Как да подходите към вашето дете, към вашият съпруг. Това не е по-различно, мили хора. Въобще не е по-различно. Към съпруга, към родител. Много често упрекваме и родителите си. Много голяма тема. Помислете. Знаете, че ви обичам и ви пожелавам красива, романтична лятна вечер и прекрасни хора. Не забравяйте, за това е нашият дом, нашият храм. Там да живее единствено и само любовта. И там ние да се чувстваме в свои води. Закрилени, обичани, щастливи, но чути, разбрани и подкрепени. Велико е обич от